8. Не убивайте. Повечето народи, от най-древни времена до наши дни, са забранявали предумишленото убийство и са го наказвали строго. Понякога тази забрана е била разширявана до «не умъртвявай», което при по-късния превод на някои произведения се видоизменя като «не убивай предумишлено». Има съществена разлика между думите «умъртвявам» и «убивам предумишлено». Забраната срещу всяко умъртвяване може да отхвърли самозащитата. Тя може да направи незаконно справянето с змията, готвеща се да нападне бебето. Тя би поставила народа на вегетарианска диета. Сигурен съм, че можете да дадете много примери за трудностите, произлизащи от забраната против всяко умъртвяване. Предумишленото убийство е съвсем различно нещо. По дефиниция, това означава незаконно умъртвяване на едно или повече човешки същества от други, особено със злонамерен предумисъл. Човек може лесно да забележи, че в тези времена на усилено въоръжаване, убийството е съвсем лесно. Човек не би могъл да съществува в общество, където личността, семейството и приятелите му са оставени на милостта на някой, който отнема с безразличие човешкия живот. На предумишленото убийство съвсем справедливо е отделена първостепенна важност по отношение на обществените мерки за безопасност и възмездие. Глупакът, злосторникът и лудият търсят решение на своите действителни или въображаеми проблеми посредством убийство. И за тях е известно, че го правят без никаква причина. Подкрепяйте всяка доказано ефективна програма, която се справя с тази заплаха за човечеството, и работете активно за нея. Вашето собствено оцеляване би могло да зависи от това. Пътят към щастието изключва предумишленото убийство и убиването на вашите приятели, вашето семейство или на самия вас.